Рокси YouTube и здравейте, не бъде към се. Днес ето този отбор, който го знае много слаб. Значи Наполи, започваме дело. С него ще продължим може би доста, но казвам може би, не ви обещавам. Само да се класираме да... Да, не смисъл. Добре. Значи поне 5 степен, поне повече от колко да кажем, на 12 епизода примерно ще един. Може би толкова ще стигнат самата сика и по-нататък може да е, но както сега казвам, няма сме всеки ден, колко съм разкал, но нито ми за деца. Така. Значи, този епизод ще покажа някои трансфери. Ще опитаме да купим един заместник на Горан Пандев. Всички го знаем. Горан Пандев. И ги слагаме на нас. Написваме. Съкратявам го и да не става по-бавен. Значи ето го отбора. Доста гадна според мен схема. Почти всички играчи са стари. Вижте само вратаря, 35 годишен. Този левия, не десния бек, извините, 32 годишен, центъра 31, този 30, Интлер 28, този 27, 30, 24 Малеханчик, за Нигато не го знам. Си е доста стари играчи имат, право нямам думи, не мисля, че ще ми е толкова трудно. Но ето този е много добър, Лоренцо и Сине, ще на Горан Пандев. Така, този 30, 26, ще има доста да продаваме, доста време. Така, първо да сменим схемата, тази не ми харесва никак. Значи схемата, сега ще измисля какво ще е. С 4 защитника си, само че много по-защитаваща. Не, може да не е защитаваща, защото смятам да със сейвка да печеля доста. Тук с 5 защитника не искам 5. Искам 4 защитника, 5 халф, не. Така. Така ми харесва, 4-4-2 да. 4-4-2 да имам двоиц. Така, че се наместим, но драмата се разместят. Значи, какво да ви покажа? Значи, да видим кои играчи ще продаваме. Така, вратаря. Замърха, не ми трябва. Този също. Този също. Този също. Оп. Не искам да ти предлагам. Този също. Не ми трябва 28 годишен. Този ще го ставим за всеки случай. Магия го продаваме. Ханчик, този Пандев го махаме, не ми харесва. Този 34 годишен го махаме. Този го пускаме под найем. Варгес, Сине, този 26 годишен, той е вратар, го такаем. 29 този. Ще го оставим. Този трябва да се продаде. Тези са пуснати вече под найем, вижте само колко много стари колени да продаваме. И така, футболиста, който ще помисля кой ще да купя, ще ви го покажа след малко. Сега спирам клипа и като го намеря ще съм тук отново. Така, ето е първата покупка. Дълго предлагам го на всички, които не трябва защитници, доста е бърз, издръжлив и да. Така го сложим в позицията. Доста хора продарахме. Ще видите какво ще опитваме да купим. Но ще е много трудно. Обаче е много трудно, като ви казвам. Но ще видим. Ако сме опорити, ще стане. Ще се върна пак.
Така да почваме мача с Ювентус. Аз да кажа никакъв отбор не направихме. Просто залагах за се разкрия тайната Кристиан Ериксен. Още от началото залагах за него, още не ми е върнало така, както ми таблата. Не си. Още не ми е върнал, просто нямам време. Можехме да го купим съвсем спокойно и да ладне здравата. Бъдикам се. Кавани, шут, гол. Така, можеше да се върне. Залагам и за Миноле. За Сакоша се залага. Great day for us as commentators as well. We love to have the opportunity to bring matches of this magnitude to you. And we really don't know what's going to happen, but somebody we know will leave here with a piece of silverware, and somebody else will leave here in tears. Showpiece event like this, invariably there is a hero. That is a brilliant one-touch finish. When you take it like that, Martin, the defender's got no chance, has he, to get a foot in? Може да се откажа. С такива защитници просто нямам право да играя. Вижте само аз и направим камън към да сгреши. Така, 27 минута, 1-0. И ще дам поред матч. Yes. Йоп, биха на 3-0. Въобще не ме интересува. Аз не искам да спечеля такива работи, които аз въобще не съм играл. Едуардо Варгас, този няма да ударям, пък едното бъде. Едуардо, оферта за един нашия вратар и я приемаме. Просто вратаря не просто не ми се играе с него. Така, продължаваме напред. PSG отново отказват. Ако питате мен, аз до сега съм приел. Да 111 мила да ми дай 15. Не приемам. Просто се отказвам. Така, ето вратаря не беше, но ние имаме оферта за Миноле, който скоро да приеме. Пример, да, ето ни го новия вратар, Симон Миноле, който играе в Ливърпул под наем. В момента. Оп. Да ушам на позицията, май пътя. Ето, най-накрая. Так, увеличаваме ми заплатите така. Добре. Така, може би сега ще отидем за някой друг хаус. Но Кристиан Ериксен още не е такова. Още не е приел. Още. Му давахме няколко там. Доста. И само. Още не е приел. Глупа. Бале. Да, преценихме да имаме пари. Даваме му 20 милиона и трябва да му дадем още един играч. Но нищо после. Така, да му се да приемем по нея. Оферта за защитник, който приемаме. Свършиха на защитниците старите. Това е добра новина, поне за мен. Лично аз се занимавам с такива слаби. Обаче. И ако в коментарите има сад, да, саднах, признавам си. С тези слабаци в защитата 30 годишни, 50 годишни, 60 годишни как да играя. Вие си знаете. Така. Тук могила на оферта за него, която приемаме естествено. Всяка оферта ни дава повече пари. Пари, да си купим още някой. Така, ето този ще заменим. Високо. Гадно на мен поне ми става, защото идва в толкова слабо порче, напълнявам думи. Русейте го сменяме с Миноле. Така, продължаваме напред. И много искам да купим Ериксен, защото играл съм с него. Просто няма думи колко е добър този играч.
Да, yes, прие. Сега трябва само да му увеличим заплатата. Така. Оп, трябва да приеме. Би трябвало да приеме, би трябвало. Не съм сигурен, би трябвало да приеме. И да, ако приеме с това приключване епизода, може би ще покажа още някой играч. Колко пари ми останаха всъщност. Не, няма да има играч такъв. Все пак може и да има с размяна. Ето Ериксен. Така. Варгас. Ще оставим зад нападателя. Тук. Хамшик. Ще играе там добре. Ето този ще го изкараме. Съм сигурен, че много върве. И вкараме ето тази звезда, която много очаквам от него. Самия Кристиан Ериксен. Или пък не, няма да играем с толкова много нападател, няма смисъл. Не Фернандес, този. Сега наместваме, ще сложим Хамшик на другото крило. Тук Кристиан Ериксен ще играе зад нападателя. Бехарани като болен защитник. Дефанзивен защитник. Кристиан Ериксен, така. Според мен горе-долу направихме отбор. За сега. Да, на мен поне ми харесва, на вас не знам. Купили сме Кристиан Ериксен, Доугас и Мохамед Соколи, как Сако, Маду Соколи, не знам точно как е. Така, сега отиваме на какво дефенс, примерно. И така, да си вземем още някой контраст на дясно, добре. Ето този е дясно стар, този е дясно стар, този е стар, този е стар, този стар. Оп, този е стар, млад, няма пари. Този питах да купя Пападопулос, искаше ми цели 14 милиона лут. И да, за това свършваме епизода. Очаквайте му в четвъртък, утре или петък, не съм сигурен. Очаквайте ден, ще има още един клип. Това беше всичко от мен, да много ви хареса клипчето. Ако искате, харесвайте клипа, абонирайте се и така нататък. Това беше всичко от мен. Чао!